господин Желев, докато още сме на вълната Турция, да кажем няколко новини от тази наша съседна държава. Вчера или онзи ден се така долетя една, бих казал, сензационна новина, че Турция се отказа от така наречената Истанбулска конвенция. Както казахте вие преди малко в един разговор извън студиото, поради факта, че не отговаря на националните ценности. Така ли беше? И би трябвало сега да сменяме името на тая конвенция, щом Истанбул се отказва от нея. Как да коментирате абсолютно този факт? Абсолютно сте прав. Това беше поредния номер на Ердоган. Най-важните промени, които той прави като президент с тая изключителна власт, това е, драги зрители, петък срещу събота. Да бъде всичко нокаут, да няма реакция в събота и в неделя, защото друго е в делничен ден, друго е когато посред нощ правиш извънреден указ, който излиза в Държавен вестник, за шеметяващи решения. Две такива излязоха петък срещу събота онзи ден. Едното е поредната, четвърта за две години смяна на управителя на Турската централна банка, на Джи Акбай. Изхвърли го като мръсно коте, след като го назначи със свой нощен указ петък срещу събота през месец ноември миналата година. Няма и 6 месеца и махна гуверньора на, може би, най-важната финансова институция. Не е Министерство на финансите, а е Турската централна банка. Мотивът е: не слуша мъдрите указания на най-великия икономист и финансист Реджеп Тайип Ердоган. Изхвърли го просто като мръсно коп. Добре, дайте за конвенцията сега. Конвенцията със същия, с друг указ, в същия брой на Държавен вестник, петък срещу събота. Да, мотивите са такива. Турското законодателство и членове еди кой си на турската конституция гарантират напълно свободата на турската жена, нейната неприкосновеност и я предпазват от насилие в семейството. Истанбулската конвенция не може да изпълнява тази своя функция, въпреки че Турция е една от първите 34 държави, които я ратифицираха. И тя не случайно се нарича Истанбулска, защото беше подписана 2011 година в Истанбул. Прави са ЛГБТ-то, за което претендират и Европейски парламент, и конвенцията, са несъвместими с нашия начин на живот, нашата традиция, и така нататък. Има една госпожа, която е заместник-председател на партията на Справедливостта и развитието, Фатма Саян Кая, тази същата, дето изложиха черен печат преди 5 години в Холандия заради противодържавна агитация и така нататък. Тя беше и на учредителния конгрес месец април 16-та година на партията ДОСТ и донесе послание от Ердоган до Лютви Местан. Същата дама, която сега е заместник-председател и отговаря за женските организации, заяви, че това, което ви цитирах, перефразирано. Истанбулската конвенция е чужда, тя в никакъв случай не може да се съобразява с великолепните права, условия за живот и работа, които дават нашите закони. И това е закон номер 8246. И като алтернатива на Истанбулската конвенция, ние започваме работа, създаден е координационен междуведомствен съвет между 4 министерства на правосъдието, на семейството, жената и социалното осигуряване, на вътрешните работи и Министерство на външните работи. И Турция ще си гласува в скоро време Анкарска конвенция, която защитава турското семейство. И какво правим в крайна сметка тия, които се борят тук и в България и в Европа срещу тази конвенция? И турските власти си подадоха ръка и заедно унищожиха тази, бих казал, конвенция, която пък от друга страна Европа много държи на нея и се опитва дори да обяви
територията на Европейския съюз за зона свободна за действията на така наречените сексуални малцинства. Какво се получава? Един омагьосан кръг. Кой печели от цялата тая работа според вас, господин Желев? С конвенция, без конвенция. Дали ще има закон 8246? Насилието на турските жени продължава, независимо с конвенция или без конвенция. Всеки ден, да? Всеки ден и по улиците ги разстрелват от упор бившия съпруг, освободен от затвора, пред очите на детето разстрел. Всеки ден. Сега могат тук да ви покажем, господин Солаков, ако има време, до довечера. Всеки ден. Фърлят ги от балконите. Режат им гърлата. Особено в условията на пандемия, са на изнервенето. Още повече. То нараства навсякъде. Самоубийството на турските жени нараснаха. Плюс това да не ми говори министърката на тяхното семейство и Фатма Саян Кая, че били защитени, защото имали вече създадени центрове за помощ. Ако някоя жена чувства заплаха или издевателство, може да се обади и оттам ще я посъветват какво тя да направи. Знаете ли какви куриози има? Съветите си, бързо му направи баница, защото ще ти отреже главата, както се е заканил. Така че само с документи тази не става, а става с добри намерения и с толерантността, която е заложена в една нация. Слава Богу, българската нация в това отношение, въпреки някои все пак идиотщини, все пак не може всичките да сме безупречни. Зависи от происхода, зависи от образованието и възпитанието. Психиката, но и у нас има малцинства и малцинствени групи, а бих казал и извратени хора, които биха подложени на насилие жените и децата. И не само жени и деца, се оказа, че насилието може да идва и от женска страна, така че заложените в конвенцията ценности би трябвало да се спазват, но документ едва ли не е необходим. И даже бих казал, че Европа прекалява с акцентите си в тази област. Има вече първи международни реакции, както се очакваше от Съвета на Европа. И големи протести има в Турция на страхотни, тази, жените, на това решение. Да. Да. Викат, ако нещо до сега ни защитаваше, това беше международно признато. Но за Турция наистина обстановката е по-особена и там имат право да протестират, защото това нещо, както казахме преди малко, не става с документи и с празна риторика. Да. Особено когато правителството, властта е от авторитарен тип и когато начело на властта са хора, които не са се откъснали от старите османски традиции. Уважаемите зрители гледат непрекъснато тук турски сериали и виждат как тия искри тлеят още в бита и в манталитета на нашите съседи югоизточни. Така че трябва да кажем, че българите в това отношение нямаме нужда от конвенция, имаме нужда от дискусии по този въпрос и разбиране. Дайте и телефоните, за да могат нашите зрители да кажат мнението си за Истанбулската конвенция. Особено ми е интересно какво мисли господин Станчов по въпроса. Добър ден, заповядайте, ало! От линията. Да, кажете, слушам ви. Здравейте, господин Солаков, здравейте ви, господин Желев. Здравейте, господин Марински, казвайте. Да. Когато вие двамата сте на екран, предпочитам да не се обаждам, защото се губи безкрайна информация, която вие доставяте от екрана. Нищо не, вие коментирайте сега. Но що се отнася за конвенцията, на българския човек му е ясно, на българските хора мисля, че няма да се причупим. За международните отношения, тази игра между Москва и Вашингтон, какво да кажем? Вие споменахте случая с нашия президент Желев. А какво да кажем, когато Леонид Брежнев, ако ние се хилихме, че са му направили ескалатор, за да се качва на самолета. И малко след това даже имаше едно изявление там на руската преса. Он сколча се как беше месеца му назад и продължил да изпълня свои государствени обязаности. Така че... Добре, господин Марински, благодаря, че се обадих. Нещо друго исках да кажа. Да, кажете, да, кажете. Това е другото. Но по-важното е, както и вие, няма скоро да се доберете до ваксина. Да. Или поне до добра ваксина.
Отново казах, тази гавра с българските медици, с българския народ, от този министър и там неговите подчинени, не искам да ги коментирам тия нахапани ябълки, жени Начева или пък да не говорим за Светлана Йорданова, както и да е. Но вижте сега, в първият път, да, когато ни дойде реда, електронното записване, хоп, съм ясно, че има проблем. Но в поликлиниката, в която бехме се записали, нямаше лекар, някакъв си парцелив човек се намърдаше, огняр ли беше, охрана ли, кой го знае. Завчера в петък, същия случай, 15 часа и 50 минути, отивам аз, чакам чинно, и същия този влиза. Това е става въпрос за 12-та поликлиника, но не исках да го кажа тогава, когато господин Камен си беше. В момента отсъстваше управител на поликлиниката, затова се въздържах. Отново нямаше лекар в кабинета, имаше пак сестра този път. Преди това също беше една много любвеобилна пенсионерка, която много добре се държеше, но какво да направят и тия. И пак той с разширените земници нека се появи, но най-важното е, че се оказа, че кабинета работи до 14 часа, а часовете, които беха дадени на трима човека, беха там 14, 40, 15 и 20, там и 20, 15 и 50 минути, а кабинета работи до 14 часа. Така че, може би по-хубаво френския коняк на господин Желев до сега ще поддържаме фронта. Господин Марински, ако се казвахте мити очите, щяха да ви изнесат на носилка, да ви бият инжекцията и да ви върнат отново. Благодаря ви за участието. Господин Желев, да имаме зрител. Добър ден, следващия зрител. Ало! Ало! Имаме ли зрител на телефона? Има, има. Кажете. Може ли да кажете колко хиляди българи са избити от сърбите? Какви братя са ти? Се, нали вече се обадихте на темата? Много ви моля, не внасяйте нерв в тия изказвания. Сега за убийства няма да говориме. Много са, разбира се. Но темата е малко по-късно, ще, като стане въпрос за Македония. Господин Желев, искам да обърна последно, за да свършим с Турция. Два такива случая имаме. Турция се готви за новият, бих казал, туристически сезон. Много активно. Виждате, търси от всякъде възможности да минимизира отливът на туристи с раздаване на безплатни ваксини, на безплатни тестове, осигуряване на коридори, зелени, мелени, там всякакви възможности. Българската, бих казал, реакция също имаме някаква раздвижване. Ние пък отваряме по-рано туристическия сезон от май, но нищо не правиме за привличане на туристи. Бих казал, богатия турски опит, поне ако бяхме взели, примерно с тези огромни там, помните, летища с балони край Кападокия, с обслужването на морето, с малки корабчета, изобщо с една разнообразие от туристически хватки, които са известни отдавна, но ние като че ли сме ги позабравили, а не умееме да попием от опита на нашите съседи. Вие сте абсолютно прав. Да. Вие това го казахте. Какво може още да се направи? Аз конкретно се спирам на ситуацията с епидемията в Турция, да. Пандемията. Именно там е. Да. Те заглушават този страх и както Гелемачев тук често ни уведомява, българите като някакво стадо, като им отворят там Одренската чершия, тичат да нещо по-ефтинко да вземат, заради да използват, ето казвате, ти икономическите проблеми на Турция. Ами нали така план на третата вълна, месец септември, драги зрители, първо започва август месец с това. Да, благодаря. Сега направо, понеже режисьор на предаването ти показа, и това е отговор и на господин Симеонов за шпионажа, за връзките. Така. Драги зрители, казал съм го хиляда пъти. Болен здрав носи. Българистан носи на гърба си и издържа турски проекти.
За нас нищо, ама нищо европейско финансиране по трансграничното сътрудничество Интеррег. Знаете ли какво? Понеже вие говорите за туризма. Да. Благодарение на България, това е госпожа Татяна Балакчиева от Ямбулския Евроклуб жена. Тази я знам от 6 години. Та е за 12 000 евро направи торти, отиде да се черпи в Одрин в рамките на програмата Кулинарното сладкарското изкуство като средство за сближаване на пограничното население. Тоест, кажете го накратко, европейски пари заделени за трансгранично сътрудничество се усвояват... Проекти, които благодетелства Турция. Усвояват, за нас трохи. Не сега, само се усвояват от Турция, но са и в стратегически ползи на турския туризъм. Сега ще видите накрая, да. Така завършва. Прави се по този проект с европейско финансиране, сумата не мога да ви я кажа, не е показана. Турската страна прави мобилно приложение на български, турски и английски език. Ясно ви е защо. С 650 обекта туристически, природни забележителности, хотели, магазини, чаршии, не знам още какви обекти. 650, за да се ориентират туристите, които ще ходят от Гърция и от България това лято в Одринския вилет и в самия град. Това е ръководител на проекта от турска страна, от наша страна я видяхте тази ямбулска хубавица, която 6 години си прави личен туризъм. Ами господин Желев, това е целта на европейските програми. Има хора, които от тази програма богато, печелят собствените. Богато, да. То са пътувания, срещ. Само накрая да видите това, което ще покажат турските режисьори в този репортаж. Ето това е целта на мероприятието. Благодарение на България... Отрин, да, разбира се. Благодарение на България, Турция получава пари, за да изготви един вид електронен туристически справочник, наречен приложение мобилно, за 650 обекта в Одрин и околните села. На които български... пак ще бъде раздадени на българските туристи, а няма да привлекат туристи у нас. Край, това наскор... е. Това на... е. Ето. Преди година нещо тук обявиха нашите медии, че сме направили още един общ проект с пари, големи пак пари от Европа. Какво беше той? Банята на Сулейман Пажа, която верно, че е на наша територия, но ще привлича турски туристи, които посещават Турция и оттам се въртат с турове и минават през тази баня и парите отиват в турските туроператори. Това сме ние, калиите, каквото можем да закачиме аванта, дребна аванта. За нас трохите, да, дребна аванта. Да. Но в край на края правиме пропаганда на турските курорти. След малка пауза пак продължаваме, уважаеми зрители. След това да почака зрителя следващото прекъсване.